Здравейте, приятели! Значи картона вече е сложен. В момента слагам ъглите. Нафащал съм ги стакера. Къде се вижда е тук. Нафащани са с стакера. Тези прозорците са направени тук. Ето. Правя съм малка фаска на фугите. Сега ще ги мина с четката. С грунт. И после с тая лента. Ето я. Ще мина фугите с сатен. Тук тая стена беше наполовина неизолирана. Сложили сме вата и картон. Направих рамка. Там горе ще пусна пак една дъска. Декоративна. Като там си има гредата или иначе. Тук горе ще го доправя по-нататък. И да покажа, в момента вънка е 6 градуса. Тук горе една печица. Ето я. Ето каква е температурата вътре. 21 градуса. Приятно топло. Само от вата. Навсякъде, в стените, в тавана, в пода, всичко е вата. Ако някой следи проекта, така е. И остава да фугирам, да боядисам, дюшемето да изциклим и може да бием и лентата.